Твой ден се завръща след рекламите с социолозите Елена Дариева и Юли Павлов. Здравейте. Добър ден. Дайте да влезем в темата с това, което коментирахме допреди малко с адвокат Славов. Предложение в проекта за нова конституция. 23 март да бъде заменен с 24 май. Сега ви питам това нещо в контекста на очевидното разделение дълбоко в българското общество. Нужно ли беше да създаваме още един повод? Не знам дали сте видели, но ето Корнелия Нинова вече пое темата, Костадин Костадинов вече пое темата. Топката е на терена, така че е нормално опозицията да се опита да отиграе. Дали е нужно или не, мисля, че вече е излишно да коментираме, след като е факт. Проблема е, че наистина фокуса на общественото внимание се след толкова месеци чакане, дългоочаквания проект за конституционни промени и в един момент измежду акцентите за разделянето на Висшия съдебен съвет на две, мандатите, които се предлагат за кметовете, промяната в института служебно правителство, индивидуалната конституционна жалба и ред други далеч по-значими промени, които се готват, тъй като дълго така наслагваното очакване за промени в конституцията, определено не бяха очаквания да се променя националния празник и той да бъде вписван в конституцията в частта, където са герба, химна и основните държавни символи. Без всякакво съмнение, на фона на едно и без това фрагментирано и доста дълбоко разделено общество, това е още една причина за разделение. И не защото датата 24 май е проблематична, напротив, датата е прекрасна, тя има изключителен потенциал да създава усещане за възвисяване на българския дух. Наистина е една безспорна дата, но както 24 май може да бъде посочен като алтернатива, ако се стигне въобще до идея за промяна на националния празник, така веднага ще се чуят гласове, защо да не е 6 септември или 22 септември. Виждате, че който отвори темата, неизбежно стига до там. И най-големия парадокс е, че не може ние да променим националния празник на страната през 30 години. Преди 30 години ние вече направихме една такава промяна, въпрос, дали когато трябва да се прави сменихме... През дали трябва да се прави през Конституцията. Това, което обаче все пак трябва да кажем и нещо положително, това, което аз виждам като позитив е издигането на духовността, културата, образованието със статут на национален приоритет. Това е, което аз мога да отлича като добър знак в случая. Аз ще се въздържа от изказване на собствено мнение. Просто ние през март месец, в средата на март, веднага след споровете относно това дали 3 март е подходящ национален празник или не, направихме изследване за изборите и зададохме и този въпрос. Според вас трябва ли да се променя националния празник на страната? Според 74% той не трябва да се промени и трябва да се остане на 3 март. Според 17% трябва да се промени и според 9% няма значение или нямат не. Сега те сигурно са правили някакви нови изследвания, защото така твърдят, че имат доста... Не смисъл, че това щяло да спре разделението в обществото. Нашите данни показваха, че около 3 март разделение няма, когато само една шеста от хората искат смяна на празника. Вярното е, че от тези 17%, които искат промяна на празника, половината, т.е. 9%, искат това да бъде 24 май. Разделение е частта, която иска. Частта, която иска, от тях половината, около 9%, искат да е 24 май и малко по-малко за 6 или за 22 септември. Но те сигурно са правили някакви други проси. Но нека да погледнем големия дял, който цитира господин Павлов. 3/4 от българското общество казват, че това наистина не е тема от техния дневен ред. Не това очаквахме, когато се говореше за конституционни промени. И ако си спомняте, в политическия дневен ред, именно промените в конституцията и то в частта съдебна система и
главен прокурор, бяха повода да се стигне до сформиране на правителство след толкова неуспешни опити по въпроса. Така че в момента поставянето на националния празник в центъра на този дебат по никакъв начин не е полезен. Не защото е много важен. Съгласен съм с това. Значи, целият дебат от години се води именно около главния прокурор и неговата прекомерна власт. И това са изискванията препоръките на Венецианската комисия са именно в тази посока. Да, и на Венецианската, и неофициално, но и на Европейската комисия. И точно... Неофициално знам, че това ни спира за Шенген. Това е едно от неофициалните пречки за Шенген. Тоест всички очакваха това да видят и изведнъж се казва това, което аз не знам. Значи, то, мисля, че на всеки е ясно, че като вкараш това нещо, то това ще измести всичко останало и ще ги затъмни тези неща. Не е ясно. Моля? Явно не е ясно. Не, може би е търсен ефект, да не се дебатира. Може ли да е търсен ефект? И добре, сега, може ли да не знаят кое ще предизвика, така възпаляване на обществото? Значи, може би е търсен ефект. Не знам. Задавам си въпроси, не мога да разбера. Като говорим за това какви теми владеят общественото мнение, от последната седмица имаме една на пръв поглед много нелепа тема. Имаме ситуация на един човек, който отиша поръчал сини скъпи стекове, както да не ни се карат от ресторантьорската организация. Настана скандал, дали какво обслужването въобще в този бранш в България. Ресторантьорската организация излезе и каза, че ще съди съответният гражданин. Включи се Министерство на туризма, което каза, че проблемът е друг, че проблемът е в обслужването и че може да накаже ресторантьорския бранш, като вдигне отново 90% на 20% вместо намалението в момента от което е на 9%. Имаме обратна връзка с искането на оставката на министърката. Сега ще чуваме едно видео от министърката от днес и след това искам да коментираме защо българските политици влизат в такива теми, които не би трябвало да ги касаят пряко и в дребнотемия, които не се занимават с големите теми. Нека видим. Започнете с въпроси. Поискахте ви оставката, а вие от своя страна смялате да запомни отношението към клиента, как ще отговорите на ресторантьорите? Аз мисля, че тази тема с искането на оставки се изтърка. Туризма е преживяване и това, което трябва да дадем на клиентите си е качество и отношение. Всъщност, моя апел, това към което аз се обърнах с тази позиция към бизнеса, беше именно да ми помогна да защитим качеството на продукта. Защото аз не съм министър на ресторантьорите, аз съм министър и на потребителите. И всъщност без клиент нямаме бизнес, нали така? Всички сме заинтересовани клиентите да са доволни, за да има де-факто растеж. Моя апел беше да бъдем много по-внимателни към това, как се отнасяме към клиентите си, защото за да можем да защитим ставката от 9%, това, което аз направих успешно за 23-та година и се опитвам да направя и за 24-та година, тъй като данните от Българска стопанска камара сочат, че това е важно за развитието на бизнеса. В този бизнес имаме стотици малки и средни предприятия, семейства, които зависят от него и за които тази ставка е изключително важна. Така че моята цел е да защитя, да мога да имам основания, да имам така база, с която да защитавам, като стъпя на това, че ние развиваме и предлагаме един по-качествен продукт с отношение към клиента, към възможностите му за преживяване в услугата туризма. До кога българското ухо и око гражданско ще бъдат запленявани от дребнотемията на фона на големия разговор? До кога 24 май да бъде национален празник ще измества си въпросът за разделението на ВСС? До кога разговорът за качеството на българската туристическа услуга, добавящо толкова много в брутния ни вътрешен продукт, ще бъде заместван от въпроса за цената на едни паржоли? Всъщност разговора за цената на стековете е поредния пример за подмяна. На практика това е разговор за качеството на туристическата услуга в България с един много съществен елемент. Именно удара по джоба на потребителя.
Това е тема, която много живо вълнува всеки български гражданин. И до кога политиците ще подменят този дневен ред, докато се страхуват от радикални стъпки, които биха могли да предизвикат и сериозен отпор срещу действията и политиките, които искат да провеждат. Докато сме на прага на местните избори, аз трябва да ви кажа, ние социолозите напоследък сме фокусирани върху това да провеждаме регионални проучвания на ниво общини. И трябва да ви кажа, че с голяма доза огорчение наблюдавам, че общини, които преди бяха стъпили на етап, да кажем, проблемите на общината, бяха проблеми на развитието. Хората се вълнуваха от това, доколко ще имат, да кажем, по-добро административно обслужване в общината, въвеждане на електронни услуги и така нататък. Сега имаме едно отстъпление. Значи вече не говорим за проблеми на развитието. Аз имам общини, то водещи общини, областни центрове, в които вече сме се върнали на проблеми на оцеляването. Икономическата ситуация е достигнала до там, и че хората вече се вълнуват от проблеми като бездомните кучета, които имам чувство, че ги бяхме надживяли и вече след 2019 година не очаквах да го виждам това като доминиращ проблем в някоя българска община, но с огромно прискърбие го забелязвам, че е така. Тоест, докато нямаме сериозен политически разговор с визия, разговор, който се води без опасения от това каква реакция ще предизвика дадена мярка в обществото, ще ставаме свидетели на подобна подмяна и на подобни унизителни разговори. Господин Павлов. Вижте, аз мисля, че това, което каза госпожа министърката, е напълно логично. Тоест, тя не ги заплашва с нещо, тя им съобщава факта, че има много недоволни от 9% върху ДДС. Тя успя да защити за тази годишния бюджет. При такива спорове, естествено, че недоволството, ако това остане за следващата година, ще е по-голямо и тя трудно ще го защити. Това нито е заплаха, нито са факти. А от другата страна, това, което мога да им препоръчам е, защото вече има втора погрешна реакция според мене, това е да си наймат специалист по публични комуникации. Ако трябва и социологическо изследване да направят, ако трябва, но задължително да имат специалист по публични комуникации. Това, което правят, те са гаф след гаф. Между другото да ви кажа нещо, защо тези теми, това, което каза колежката, защо тези теми много по-широк отзвук получават. Вижте, това е световен проблем. Навремето имаше една хубава книга, физиците се шегуват, и там беше описана една ситуация, примерно в компания, в която борда на директорите му се предлага да се инвестират 10 милиона в експериментален ядрен реактор и друго предложение 10 хиляди да се направи паркинг за велосипеди. Познайте кое ще мине бързо и почти без никакви дебати. И онова за инвестицията на 10 милиона. Никой не знае какво е ядрен реактор, никой не влиза в спорове. Става въпрос за паркинг за велосипеди. Всеки знае какво е паркинг, какво е велосипеди. Никой не се интересува, че сумата е дребна, че това е маловажно. Това ще отнеме времето на цялото заседание. Това е психиката и до сега, а с Фейсбук това става още по-силно. За съжаление, да. Добре, обръщаме поглед към промените в Конституцията отново с нещо много конкретно. С адвокат Славов коментирахме, че там е записано на практика премахване на института на служебния кабинет. Самият господин Славов коментира, че това е по-скоро функция на времето, в което живеем, на противоборството между партиите и президента, и че много по-логично, ако имат проблем с президента, би било да се инициатира процедура по импичмент. От вчера вече имам поредно ново такова искане. Според вас, възможно ли е да се стигне въобще до процедура, да не говорим вече наистина до фактически импичмент на президента Радев? Въведохте две теми. Значи първата, дали има конюнктурен елемент в това именно сега да бъде повдигнат този въпрос, без всякакво съмнение има. В последните две години политическата ситуация в страната беше такава, че
българския президент в случая Румен Радев, наистина беше на прага на конституционните си правомощия, доколкото той на практика, чрез назначаваните от него служебни кабинети, управляваше страната в функцията на изпълнителна власт. Тоест, има реален повод и да, когато е замислен института служебен кабинет, без съмнение конституционалистите не са могли да си представят подобна въртележка от народни събрания, които няма да могат да излъчат редовно правителство. Така че известна корекция в случая е необходима. Европейската практика показва, че да, такъв институт като служебно правителство е екзотика. Обичайно правителството в оставка довършва мандата си до провеждането на нови избори и избирането в случая на Народно събрание, което да излъчи редовен кабинет. Сега, относно искането за импичмент на президента Радев, доколкото в Конституцията в духа на Конституцията се залага неговата роля на обединител. Той изключително агресивно, с много агресивна риторика, подхожда към изпълнителната власт. Спомняте си дори на клетвата на редовното правителство. Той не остана дори да изслуша химна и напусна. Подобни демонстрации на на конфронтация ярка, предполагат и ответна реакция и искане на импичмент. Господин Павлов, ваше коментар с едно-две изречения? Аз смятам, че възможно е, мнозинството може и да се разбере да поиска импичмент на президента. Съвършенно отделен въпрос е дали това ще се случи. А да не забравяме, че пък процедурата завършва не в съгласуване в Народното събрание, а в Конституционния съд. Така че едва ли ще се случи. Добре, благодаря ви.